Тайният живот на котките в дивата природа и в нашия дом е специално луксозно колекционерско издание на National Geographic, посветено на връзката, която имаме с тези пленителни хищници. Авторката Кари Арнолд е журналистка и фотографка, която е пътувала по света, за да изследва различните видове котки и техните поведения, адаптация и история. Всяка част от книгата разглежда различен аспект на живота на котките. Ще прочетете за домашните котки и тяхната еволюция, доместикация, комуникация, интелигентност и характер. Ще научите за разнообразието от тиви котки, от най-малките до най-големите и техните стратегии за оцеляване, лов, размножаване и защита. Ще вникнете в тайните на котките, които живеят в градовете и селата и техните взаимоотношения с хората, другите животни и околната среда. И ще научите за заплахите, които са надвиснали над котките, като загуба на хабитат, браконьерство, болести и изменение на климата, и на начините по които можем да ги опазим и защитим. Книгата Тайният живот на котките в дивата природа и в нашия дом е богато иллюстрирана с красиви и качествени снимки на котките, които допълват и оживяват текста. Тя е интересна и познавателна, разкрива много неизвестни и любопитни подробности за котките и тяхната роля в света.